Лицата на България сме всички ние. Култура, традиции, дух. Ние сме солта на света. Ние сме българи. Вижте един от нас. So, are you ready? If you are, then sit back, do not relax, because it's showtime! Още от много малка бяхме 13 години и тогава живеех в Смолен. Имаше една обява за певици, един естраден оркестър, търсеше певица. И аз бях на 13 години. По принцип гените са ми музикантски, майка ми беше музикантка. И винаги се е слушала музика в къщи и така нататък. И свирих на пиано 5 години. И на 13 години се получи така, че този естраден оркестър търсеше певица. И аз отидах и се явих на конкурса. Спечели го, но бях много малка. Не можех да правя концерти с тях и така нататък. И направихме няколко детски шоа, детски утренни забави и с това се започна. Много пътуваш? Да. Къде си била? Гери, почти по целия свят. Единствено не съм била в Австралия и в Тайланд и Китай. Но абсолютно целия свят. Южна Америка цяла обиколих. В щатите бях. В Северна Европа, до Северния полюс стигнах. Бях до Южния полюс. Ушуай и така нататък. Африка. Почти. Цяла Европа, навсякъде. Звучи като една приказка по география, но това си има и своята цена. Какво беше чувството или какво е усещането, когато останеш сама в стаята си? Родният пейзаж, близките хора, носталгията. Това е един такъв особен проблем. Носталгията, да ти кажа, започна напоследък да ме мъчи. Преди ми беше интересно това, че когато пътувам се събуждам всеки ден в различна държава, виждаш различни хора, друга култура и това някак си те опиянява и знаеш, че такова богатство трудно се намира. И аз съм една от щастливките. Благодаря на Бога, че съм избрана и че съм била щастлив човек само това, че можах да обиколя почти целия свят. А в последно време казваш, че носталгията така присъства в душата ти. Какви бяха причините или какво се случи? Ами, може би това, че първо в чужбина, когато е човек, работи с друг тип хора, с други абсолютно менталитети, различно духовно ниво хора и трябва за да оцелееш, да се нагодиш. Някой път трябва да следеш на по-ниско ниво духовно, някой път се срещаш с много високо ниво духовни хора. И това е трудността. Когато съм си сама в стаята, като се заключи, слава Богу, и че и това го има, нали? Знаеш, моят дом е моята крепост, случая беше моята стая, беше моята крепост. И намирам своите удушници, или слушам музика, или занимавам си се с неща, които ме разтоварват. Релаксирам или медитирам, за да махна просто това натрупалата се лоша енергия, примерно от деня. Чувствала ли си самотна? И в какви моменти? За какво се сещаш тогава? О, да, има го това нещо на самотността. Още повече, че в всичките екипи, които съм работила, специално като шоу-певица, почти винаги аз съм била единствената българка. И е нямало българи, с които да общувам. Значи, може да си представиш 30-40 човека, артисти и балет, и в един момент никой не говори на български, никой не може да ти разбере душевността и тогава се чувствам най-самотна и в тези моменти се сещам за приятелите си тук, за истинските си приятели и те ми липсват това, че не мога да вдигна телефона и да кажа, как си, да си обела една дума на български. Естествено, майка ми най-много ми е липсвала.
Какво ти беше самочувствието на българката? Националното самочувствие. Ами факта, че съм била единствената българка сред такива екипи в повечето случаи, и за това, че съм избрана да бъда там, естествено ми подига самочувствието, но пък самочувствието е много, как да ти кажа, специфично нещо. Добре е човек, особено в нашата сфера, да го има, но да е в премерени дози, защото в един момент, ако имаш прекалено много самочувствие, особено на сцената, ти ставаш при Мадона. И оттам нататък, ако се чувстваш на върха, вече няма знаеш на къде повече, трябва да слизаш надолу. Затова избягвам да бъда надута или да го имам това супер самочувствие, което може би много артисти го имат. Самочувствието за мен трябва да е с покритие. Но самочувствието на българка ми идва от това, че ние сме различни хора и че сме общо взето духовити, душевни хора. Духовити сме. Имаме богата душевност. Каква е цената на успеха ти? Цената на успеха е да успееш. И много неща губиш. Моята цена беше това, че поне аз видях почти целия свят, но пък не се реализирах до толкова в тази област, която исках. И ако трябва сега да започна от начало, да се реализирам там, където ме влече сърцето наистина. И там е? Джаза. Way down in New Orleans, a group of fellas found a new kind of music, and they decided to call it jazz. No other sound had what this music has. Before they knew it, it was whistling round the world. The world was ready for the new kind of music. And now they play it from Steamboat Spring to La Georgia. Защо джаз? Защото джаз е състояние на духа. Нещо, което не може да се опише с думи, той трябва да се слуша. Казват, че най-много сълзи се проливат при сбъднатите мечти. Абсолютно е вярно. Даже, нали знаеш, Труман Капоти го е казал, пази Боже от сбъднати молитви. За сега много са били малко моментите, в които съм си го казвала това нещо. Нали, пази Боже от сбъднати молитви. Сбъднаха се много от моите молитви. Но винаги се опитвам, ако стигна до там, че да си го кажа това нещо, винаги се опитвам да мисля от добрата страна на нещата, позитивно, и да си кажа да, добре, сбъдна се, добре, не е това, което очакваше, но пък помисли за това, което видя или спечели пък другата страна, от друга гледна точка. По какво си приличат джаза и живота? Джаза и живота си приличат по това, че са много комплицирани и много прости, от друга гледна точка. Семейна си вече? Да. Какво е любовта? Любовта е нещо много красиво. Любовта е... ти дава криле. И много важно да бъдеш с човек, който те поддържа и който знае, че е и живота си ще даде за теб.